Майя! Баща ти. Татко? Тръгли с мен. Не мога, заета съм. Каза, тръгли с мен. Татко, какво ти е? Господине. Майя, ти тръгваш или не тръгваш? Леда, върни ми Майя. Ала? Моля те. Йордай! Абе, какво става тук, бе? Звъни ме долу на вратата, отключено. Я гледай, а? Я гледай, ще се веселим, а? Чакай. Дай. Снимай. Да. Мърдай се от тук. Соня къде е? А? Няма я, Соня. Майя? Майя къде е? Няма я, Майя. Ма ти сам ли си тук? Сам съм. Къде? Слушай, пак ще трябва да теглим каиша, разбираш ли? Сами. Браво. Да? Кестените. Браво. Ще ги вадиме ние. Както искаш го разбирай. Има едно предложение. Чудесно. Да влезеш в предизборния щаб. И всичко, което следва от това. Кой се е сетил за мен? Стоев? Браво. Я да ми се махат из кестените. Бе, махай си от главата. Чакай, спокойно. Айде се махай с тия фотоапарати и кестени! Айде се махай от тука, бе! Разбираш правилно. Махай се с кестените! Айде! Човек ти подава! Айде се махай от тука! Тихо! Има парите, бе, качи се бързо. Какво бе? Какво се мусиш? Нали се разбрахме за тия с многото мангизи и никаква прошка? Да, се моли да не сме му направи нещо. Нищо им няма. Я, служи това сука. Сега какво ще кажеш? Бомба. Ей! Всичко е ясно, нали? Да, бе, спокойно, няма проблем. Окей, върви. Е, това си документите. Окей. Юма, ей! Нико! Нико! Спри! Къде си тръгнал? Където си искам.
Не съм те виждала, не знам от кога. Гледай ме в очите, като ти говоря. Или си гузен. Много е лесно така, зад гърба на мама и татко. Харчиш пари, рей се из облаците. Ти за някого другого, освен за себе си, мислиш ли? Не мислиш, нали? Защото не си никакъв мъж, ти си един лигло. Може ли да тръгвам? Аз закъснявам. Не може да тръгнеш преди да ми обясниш какво се случва с тебе. Виж какво, майка ми. Аз исках да замина с тебе за Германия. При дядо исках да си оправя живота. Това исках, много добре го знаеш. Обаче заради твоите скрупули и болна амбиция ти предпочета да ме оставиш тук затънал до шия. Вместо да се погрижиш за мен, вместо да ми помогнеш. Не, аз ти не мислиш за никой друг, освен за себе си. Ти изобщо не мислиш за мен, мамо. Баща ми, айде. Преди години той ме отказа от рисуването, каза, че съм бездарник. Прекрасен начин да откажеш едно дете от каквото и да било. Обаче с теб си изобщо не знам как да се държа, разбираш ли? Не знам как да ти говоря. Не знам, що за човек си. Що за човек си, бе, мамо? Откъде имаш тази кола? Моя е. Аре, колко е часа? Какво правим? Абе, закъснявам. Идвам с теб. Мамо, моля ти, слизи от колата веднага, закъснявам. Къде отиваш? Казвам ти, слизи от колата веднага. Къде отиваш? Слизи от колата, ако не искаш да ми се случи нещо лошо. Слизай. Ти защо идваш при мен? Да си говорим. Знам защо си тук. Да не ме е страх, да не се страхувам. За Велика, за Стамен, за Стамат, за Йордан, за Асен, за Венчето, за всички. Какво са виновни те? Кой знае кое е добро за човека през всичките ни дни? Господине? Защо не си на църквата? Нещо случило ли се? Нищо не се е случило. Все е най-лошото, мисля. И с децата не знам какво става. Страх ме е. Качвай се на рейс и заминавай. Ти защо не се качваш на рейса и не замениш при твоите? Защо ли? Да ти кажа ли защо? Защото не мога да те оставя. Затова. Най-съща е птичката, казваш. Една и съща е. Когато съм на църквата, прилита от някъде и каца. Една и съща е. Една и съща е. Постои. Стои.
Докато не си тръгна и тя не си тръгва. Говори. Кой говориш? Ми това и говоря. Че понеже те е страх от хората и понеже те е срам, толкова време не можа да се решиш. Не, че един ден ще се решиш и ще се качим с тебе на влак. През една шарена гора минава влака. Гора от бук, дъб, бор и бреза. Който не е виждал такава гора, той нищо не знае. Говоря аз на птичката, а тя си върти главичката. Слушай ме. Аз само за тебе ви говоря. Пък и на кого други го мога да кажа. А колкото за страха, ти какво мислиш, че мене ме е страх? Страх ме е. Но това, че толкова време не можахме да се решим. Какво толкова има? Двама души да се качат на един влак, да минат през една шарена гора и да слязат в едно бяло градче. Да. Добре. Да. Мгм. Стоев? Няма го. Как така го няма? Изчакайте за момент. Така няма го. Аз не го познах другаря Стоев, но той просто през мене... Добре. Дойде ли ми? Дойде ми, а? Не съм ти дошъл. Седай. Какво ще пиеш? Разбрах, че предстои много интересен диспут. Искам да участвам. Добре. Твоите хора много го увъртат. Много добре. Щом си решил? Значи Йордан нареди да не избързваме. Да. Чакаме тихо и кротко и като и кажат името тогава. За въпросите се разбраха, нали? Мичо? Да, ясно. Няма. Цветане? Ясно е всичко. Айде. Спокойно. Айде. Проба. Чуваме ли се? Чуваме ли се? Дами и господа. Моля ви тишина. Моля ви. Няма нищо смешно в това, което казах. Това е новото обращение. Моля ви за тишина. Днес сме се събрали на нашето общоселско събрание, за да се запознаем с нашият нов кандидат за кмет, господин Проданов. Ние всички много добре го познаваме. Това е нашият ветеринарен лекар. Няма човек, на който той да не е помагал в отглеждането на животните от личното му стопанство на всеки. Давам думата на госпожа Леда Стаменова, за да поздрави кандидата. Ако си мислите, че може да се държите по този просташки начин, але връзна моля. Але моля, ние сами може да си направим събранието. Важните! Виждам, че някой добре са ги подготвили. Какво да направя? Моля, после се карайте. Много ви моля, нека да продължим. Благодаря. В биографията на господин Проданов няма нищо необичайно, нищо изключително. Всички отдавна го познавате и знаете, че той е добър човек и добър професионалист.
Имате думата за изказване и въпроси. Да, има думата Цветан Гошев. От място, ако обичате. Аз въпрос към Проданов нямам. Обаче имам такъв към госпожа Леда. Сега, ние всички я познаваме и уважаваме като лекар. А да па е съпруга на нашия съседен Асен Стамен. Тя много хубаво и правилно представя новия кандидат. До тук, значи добре. Обаче защо аз взем дума? Айде, кажи, Ама лъпни де и ще кажа. Така, запушията, малко така. Така. Аз им питам. Верно ли е, госпожа Леда, че вашия баща, който отдавна е избягал в Германия и станал много богат, е превел 50 000 марки на вашата централна организация? Да, вярно е, парите са заприходени като дарени и се водят на отчет според законите на страната. Един момент! Чакайте малко, един момент. И аз имам въпрос. Госпожа Стаменова. Така, това за парите е хубаво. Обаче, вие знаете ли, че който и да стане кмет на селото, хич няма да му е лесно, защото проблемите на селото бол, а пари няма. Значи, на мен въпросът ми е, вашия баща ще даде ли някой лев и на селото, независимо кой ще стане кмет? Ще даде дръжки! Чакай от умрял писмо! Това не мога да обещая. Бих искала, но не мога. Ама защо да не можете? Защото не искам да ви излъжа. Значи, за едни може, за други не може. Така ли? Нали е богатма? Моля ви да запазите тишина. Моля ви, ако обичате, запазете тишина. Тихо. Моля ви, запазете тишина. Аз се скрия. Моля ви, запазете тишина, ако обичате. Моля ви, не се хубави тези неща, които правите. На вас само готови парички ви дайте. Моля ви, съдейте нещата, ако обичате. Не са хубави тези работи. Как работя? Що работиш? Хора, бе! Оставете жената на Мира и баща й! Той знае на кого да даде парите, бе! Какво има? Какво искаш? Никой арестува. Как я арестувам? Ей така. Откраднал някаква кола и са го арестували. Трябва да тръгваме веднага, съжалявам. Що избяга? Много ви моля, нека ви обясня. Какво да ни обясниш? Аз друго искам да ми обясниш. Защото баща ти знам на кого и защо праща пари. Я ми кажи ти какво направи с това хубаво дете Майя, щерката на Йордан? Да гладува, а? Нали си докторка? Нали трябва да се грижиш за децата? Те е срам. Как можа? Как можа? Защо не накара твоя син да гладува? Какво направи с това момиче? Поврачка ли го води? Упои ли го? Заразил го да прави? Как не те е срам? Моля ви за тишина, седете си по местата.
Тая зора е страшна. Мани, направо е за клам мамицата им. Всичко стана както Йордан го прича. Щото Йордан е глава. Сега, трябва да се съберем и да обмислим всичко. Както кажеш. То не е една кола. Не са две. Много коли са откраднати. Добре. И той е... Той е участвал в кражбата на всичките. Да. Организирал е всичко и всички. Разфасовка, препродажба, износ в Македония. А някакъв вариант с парична гаранция или нещо? Не става. Ние още работим с него. Това е. Добре. Можете да се видите с него. Имате 5 минути. Благодаря ви. Доведи го. Между другото... Да. Ако ви потреба. Разбира се, да. Да. Защо бе, моето момче? Ти няма ли да кажеш нещо? Нямам какво да кажа. Нико. Абе... Виж сега. Ти не трябва... Не трябва да прикриваш никой. И нищо, разбираш ли. Трябва да им кажеш всичко, точно както си е било. В момента зависи от теб. След като сме докарали до тук, хайде да си ходим. Чакай още малко време. Ами добре. Радвай се тогава. И за какво? Не знам какво. Ми направи нещо. Какво да направя? Да го разцелувам ли? Господине.
Господине, донесох ти от яденето. Аз стоя ли не го неща? О, пък човек. Днеска тя пак дойде. Прилети, пакат се накупува. Господине, Тя е. Една и съща птичка е, казвам ти. Тинчето е. ама тебе като те прифане понякога, От тогава ме е хванало мене. И не ме е пуснало. Тук ме е стиснало. какво да направя аз? Какво да направя? Нищо, бе. Нищо не можеш да направиш. Ти поне от време на време ги събираш твоите. И аз един ще ги събера моите. Скоро ще е. Само да мога да им видя очичките и между китките. Стига с тия китки. Записах ти въглища. Кое? Въглища викам ти купи. Брикети. По старите цени. Въглища бива. Добър вечер, уважаеми зрители. Тази вечер с нас в нашия пореден диспут представяме гостите госпожа Стаменова, господин Златков, господин Стаменов и господин Гърдев. Добре дошли, господа. Нашите зрители очакват вашето мнение и вашите позиции по въпроси, които те са ви задали. Заповядайте. Господин Златков, от горите обещания до делата има огромна разлика. Или вие може би се ръководите от максимата, че една лъжа повторена 100 пъти се превръща в истина? Вие просто не може да управлявате. Вие доказахте, че не може да управлявате, господине. Това вече го чух. Така ли? Ще го чуете пак на изборите. Аз не бих искал да бъда на ваше място след изборите. О, няма да бъдете. Уверявам ви в това. Господин Златков. Господин Стаменов, моля ви. Кажете. Моля ви, господин Златков. Времето напредва. Добре, как раздавахте жилищата? По съответния ред, господин Златков. Така ли мислите? А какво ще кажете за списъците във вестниците? Азбучник на вашата номенклатура. И къде са им дадени жилищата на тези ваши така наречени другари? Защо не ги пратихте в Люлин? Защо не ги пратихте в Надежда? Всичките апартаменти са в центъра и в полите на Витоша. С какво право? На какво основание сте го правили това? Това, ако не е престъпление, здраве му кажи. Тези списъци, господин Златков, обидиха хиляди хора. От всички сфери на материалното производство и десетки интелектуалци, с които България се гордее. Това е ваш проблем. Вие защо упорито премълчавате факта, че за броени години ние разрешихме жилищния проблем? Може би тези хора също са номенклатура. Уверявам ви, никога няма да ви простят иронията, с която говорите за Надежда и за Люлин. Извинявайте, че ви прекъсвам, господин Стаменов, само че освен професионализъм и владеене на апаратни механизми и хватки, има почтеност. Има морал. Това вие не можете да предложите, просто защото не го владеете. Така че крайно време е да се оттеглите, да се скриете в някой ъгъл и да се засрамите, ако изобщо имате срам. Но моля ви се, какво говорите? Това е смешно. Добре, господа, време е да приключваме, моля ви. Момент. Вижте, всички ние сме хора с свои съдби. С неразрешими човешки проблеми, със свои лични драми. На мен ми е болно, когато децата ни бягат от нас. Когато се прощаваме с илюзиите си, че сме добри родители. Аз дълбоко се чувствам на госпожа Стаменова в този тежък за семейството и за нея момент, когато синът ти е в ареста за кражба на 7 автомобила. Да оставим вашия син. Но понеже вие, лекаря, ми говорите за морал, аз искам да ви запитам. Морално ли е 17-18 годишни студенти, впрочем, това са деца, да бъдат карани да гладуват и едновременно с това да им носиш лекарства? Това морално ли е? Госпожо Стаменова, моля ви. Уважаеми зрители, съжаляваме за този финал. С това нашето предаване приключи. Благодарим ви. Бенче! Бе, ти разбра ли, че никой е арестуван? И чули ги Леда и Йордан как се ръфаха по телевизията? Чул ги, мамо, чул ги. И Йордан.
остана за този човек. Не мога да си позная сина. О, Боже, защо тия деца се... Моля ти се. Не мога да си позная децата. Ела, мамо! Мамо, моля ти се, престани! Ами не ми викай! Как е могло, Боже Господи, как е могло да го направи? Как е възможно такова нещо? Кажи ми, Беледа, нищо не разбирам. Аз нямам баща вече, разбираш ли? Успокой се. Не мога да се успокоя, аз нямам баща. Само глупости не искам да правиш. Чули? Възможно е. На този свят всичко е възможно. Майя? Майя, вие сте дъщерята на Йордан Стаменов, нали? Да, Йордан Стаменов е мой баща. Всъщност беше мой баща. Защо беше? Защото аз се срамувам от това, което направи този човек. Какво е направил той? Вижте, аз обичах баща си, както всяка дъщеря обича своя баща. Но едва сега разбрах, защо той не пожела да ме приеме такава, каквато съм. Аз също не мога да го приема такъв, какъвто е. Нещо повече, аз съм омерзена от низостта, до която стигна. В страха си да бъде победен и то от една жена. Майя, казваш победен. Ако той сега беше тук с нас, какво би му казала? Бих му казала следното. Татко, аз вече не те обичам. Ако това има някакво значение за тебе. Мислех, че ти защитаваш някаква кауза. Но днес аз разбрах, че ти защитаваш единствено себе си. Собственото си его. Собствената си територия, като някакъв вълк. Който не би допуснал друг в своето пространство. Ти си ужасен човек, татко. Някои казват, жалко, че децата не могат да избират сами бащите си. Майя, може ли да зададем въпрос? Майя, моля те. Въпросът ми е, верно ли, че ти трябваше да бъдеш секретарката на Координационния съвет? Кой да е секретаря на Координационния съвет? Защо не задавате въпроси? Вие от колко дни сте тук? Я сега да видим за тати какво оста ще отвориш. Я да видим. Ето. Я виж, я за тати голямо оста. Айде. Мамо, това не е ли Майя? Мамо, това е нашата Майя. Какво е направил той? Майя? Вижте, аз го обичах така, както всяка дъщеря обича своя баща. Ако той сега беше тук с нас, какво би му казала? Бих му казала следното. Татко, аз вече не те обичам. Ако това има някакво значение за тебе. Мислех, че ти защитаваш някаква кауза. Но днес аз разбрах, че ти защитаваш единствено себе си. Собственото си его. Собствената си територия, като някакъв вълк. Който не би допуснал друг в своето пространство. Ти си ужасен човек, татко. Някои казват, жалко, че децата не могат да избират сами бащите си. Какво направиха децата тия хора, бе? Какво направиха? Майя е страхотна, нали? Беше великолепна. Беше отвратителна. Моля? Отвратителна, не ме ли чу? Какво ти става сега? Нищо. Леда! Охо. Беше страхотна на интервюто. Харесах ли ти? Но това трябва да се полеем, не? Да, искам. Знаеш ли какво правиш? Знаеш ли? Чакай, той нямаше право да се държи така с тебе. Виж какво, моето момиче. Това са различни неща. Може да е подло, но това е политика. Такава политика ме отвръщава. Миличка, бащата е един, майката е една. Ясно ли ти е? Така ли? Мислех, че има по-важни неща от бащата и майката. Няма. Не ме пипай!
почетни, защото заради тебе Нико ще влезе в затвора. Разбрали? Внимавай се, Златков. Какво? Чули? Ти внимавай. Събери си багажа и тръгвай с мене. Не мога да тръгна с теб, бабо, аз имам работа тук. Каква работа имаш? Да плещиш по телевизията ли? А ти чули баща ми какво каза? Аз баща ти отделно ще се разправям, обаче тебе не мога да те оставя повече тук. Взимай си нещата и тръгвай. Айде. Мамо. О, твоята къща да ти кажа добре дошъл. Ти какво правиш тук? Чакам Леда. Леда има кой да я чака. Ти нямаш ли си къща? Нямаш ли си баща? Не те е срам да говориш така за него. А ти нямаш ли жена? Нямаш ли син? Къде е Нико? Какво ме гледаш така? Докарахте детето до затвора и си спите спокойно. Юрнали сте се Леда по телевизията, ти не знам къде ходиш. Ще млъкнеш ли? Няма да ми говориш така. Ако ти не млъкнеш, аз ще отворя устата. Отворя да те чуя, де. Ти на мен няма да ми държиш сметка къде ходя. Ти с този Господа само чакаше татко да умре. Влизай. Дъщерята е тук. Брат ми, ето, тя е тук. Ти я намери. Моля те, направи нещо за Нико. Моля те. А ти какво ще направиш за мене? Аз не мога да направя за теб нищо. Не мога, Сене. Нищо не мога да направя. Никой престъпник. Добре. Никой е престъпник. Добре. Така. Хайде, Майя, да тръгваме. Майя ще дойде с мене. А на вас двамата, очите ви не искам да виждам, докато не ми доведете Нико. Бабо, аз не мога да тръгна с теб. Не може да ти кажа и не иска да ти кажа. Как да ти кажа, че никой не иска да ми купува картините? Как да ти кажа, че никой краде? Че майка ми не иска още да ми види очите. Аз правяхте разни глупости. Всичко е наред. Картините ми се продават, рисуването ми върви, само за да те направя щастлива. И в един момент всичко тръгна надолу, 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 надолу. И аз нищо не можех да направя. От това тъпо ателие остана само на 12-ти етаж. Аз съм долу някъде в мазето при някакъв нисък наем. Когато ми каза, че си напуснала университета, разбрах какво съм направил, че толкова време съм те лъгал, че съм бил... че живота е... че за картинки, за красоти и те накарат да повярваш, че това е живота. Не искам така, не искам да бъде така. Не искам. Спокойно. Спокойно, аз ще си тръгна. Ще си тръгна още сега. Спокойно, успокой се. Ще си тръгна. Ще те оставя сам. Аз не съм бременна. Аз те излъгах. Исках да те нараня. Излъгах те, виновна съм, моля те, прости ми. Ще ме простиш ли?
Никой друг не можеше да го направи, както ти го направи. Хубаво е, че отново си при нас. Да, хубаво е. Гърдев явно не става. Излъгахме се с този Гърдев. Разбрах, че имаш проблеми с племенника си. За дъщеря си, приятел, сам се оправя с племенника. Имаш ли нужда от помощ? Явно е подведен, както и дъщерята, естествено. Всъщност, какво става с нашите деца? Какво да ги правим? Да ги вържем ли? Нищо, ще помъдреят. Искаш ли да ти помогна за племенника? Искаш ли? Ами, аз нямам друг изход. О, Боже, Господи! Сила няма вече, Божичко, няма. Защо не те докара с кола някой от синовете? Вече нямам синове. Велико? Нямам. Корежите на сърцето принадлежат на човека. Но отговор на езика е от Господа. Сърцето на човека обмисля своя път, но стъпките му Господ посочва. Леда се отдръпна от мен. Усещам, че и останалите. Аз самотата си я харесвам, но това е нещо различно. С майка ми няма какво да си кажем. С баща ми всичко приключи. Само ти ми остана. Единствената светлина. Аз се спасявам чрез теб, разбираш ли? Най-досадното нещо е, че аз искам непрекъснато да съм с теб. Само когато сме заедно, не се страхувам. Защо мълчиш? Защото не искам да излизам от тази приказка, в която съм. Аз какво съм за теб? Ти си една голяма глупача. С много красиви очи. Знаеш ли, искам да ти кажа много неща. Просто не знам дали имам право на това. Аз те обичам. Разбираш ли? Обичам те. Защо го направи? Заради баща ти. На теб дължа свободата си. Какво искаш? Мая? Мая си е твой проблем. Помогни ми да си върна Мая. Казах ти не мога. Това не зависи от мен. И аз не можех, но намерих начин. Ти ще гледаш ли? Баба ти не иска да ме вижда.
И аз не искам да виждам майка ми. Това е твой проблем. Може ли да вляза? Кой го бе, Лазаре? Йордане, аз знам къде ходи Майя. Къде да карам? Нищо не направи с този цех, мамо стара. Не, че не направи, де, ти за тебе той си работи, ама нали, уж на нас заплатите, щеше да такова пък. Продължавай. А какво да продължавам? Тя е твоята лесна. За теб дюшека ти бъкан с пари. На мене детето ми се е болно. Вкъщи ядем само... Айде не ти казвам какво ядем. И Венчето и тя е жена, нали? И тя си иска нейното. Искаш пари? Колко? Там колкото прецениш, нали? Защото тя Майя е хубаво момиче, пък какво стана с нея, мамо стара? Ма и това ще стигне, де. Аз ще ги върна. Кога ще я видя? Тя като такова пак, нали? И аз ще се обадя. Дами и господа, изключително съм развълнуван и в същото време съм и много радостен, защото това, което постигнахме, не е малко. Искам да ви благодаря за подкрепата. Нека да изпием по една чаша шампанско. За победата! Момчета, как е? Вярвахме, че вие ще спечелите. И аз вярвам в това. Успех ви желая. Как е тук? Става въпрос за една много по-различна програма и аз се надявам тя да работи точно така, както ние сме мислили. Добре, благодаря още веднъж. Благодаря. Благодаря ви. Здраве! Ей! Благодаря ти. Благодари на себе си, ти си победителя. Как са нещата? Не са добре. Победата ще ти помогне да преодолееш болката. Госпожа Стаменова на телефона. Ало? Никой освободен. Никой освободен, казвам. Къде е? Къде? На село при баба си къде. Лазаре, ало? Имаш ли нужда от обяснение?
Трябва да пътуваме за село Никоя при баба си. Велена. Какво става, Велена? А? Чакай, чакай много.